Не, дай напред, и ти се забърка нормално. Така е, да. Да, това е верно, дай напред. Не се отказва от това. Война. А тук е много проблем, или го, отварят вратата веднага. Те си им готини такситата. Да, бе. Има си 5 човека, 6. 5 отзаде и общо 7 месеца. Чули ме това? Да. Даже не. 6 са тук. 6 са тук и 8. На другите имаше по-малко, тук са 6. Беха 2 отпред, а тук сега са 3 отпред. Има едни големи ванове, те вчера се возиха тук, имаше 7. Не знам за сега. Единственото добро решение ни беше това за закуската. И в смисъл, че е такова, че... Добро решение имахме доста, но се там. Защото щеха да се гладни, щех там сладкиши и да ходим по магазините да търсим сутринта. Да. Закуска ли да пием си кафенци на гледка долу? Съм му закусвал по 2 круасана, изяжда смисъл краставици, домати. И Диана е скъпо като в Нью Йорк. Сок си пие. Единствено, Александър се тъпче. Да, тъпче сега и гледай си работа, какво се тъпче долу? Ти винаги с върхчинят. Да, добре, 2 фили и малко яйца. Аз даже днес да си бях взимала и чиния. Това се е възпомням, аз имам 2 фили нормални. И аз 2 яйца с малко бекон, това съм взел. И 2 такива картофи. Аз имам 2 фили и 3 такива картофи. Това е. И малко яйца. Портокаловия сок не го броим. И там е някакви мъфини малко. То не е като останалите. Правим впечатление, че не е като останалите в България, както е на All Inclusive. И те са някакви сок с вода, изсипали вода повече и малко разредили сок. А тук сока е истински портокал. В смисъл портокал си. И всичките останали неща. Единствените полуфабрикати, така да ги наречем, за тези картофи. Картофите не са полуфабрикатите си правят, защото е не мисля. Аз мисля, че си наденичките. Наденичките може и те си ги правят. Те са си наденички така. В магазина стоят. Да ги е в някой вид. Да. И те, всъщност, тия круасанчета са, те са замразени просто. Сигурно. Ама, тия другите. Боба. Аз Бобуса не съм ял, не е възмарям да закусвам Бобо. Има хора, които си ядат, както гледаш Боб. Да, бе. Тия сладките работи си ги правят те. Мъфините не ми ферали да ги купуват. Не, защото те нямат кетеринг. Кетеринг. Не, долу имат кухня, как това е ресторант. Това е ресторант. Да, бе, казвам, че тук имаше ресторант. Не знам, но хозяйска е вкусно. Яйцата също са много. Яйцата не беше ли общо? Да, специално. Яйцата са много вкусни. Значи до вечера, аз искам до вечер на огъня. И аз също няма да кажа на бургерчина. Затова, ако по пътю закъснеем нещо, аз първо мисля по-рано се пребереме, по щата направим резервация и после да излеземе за кулата и за бойния кораб. Защото те са при нас там. Защото те са днес. Да, бе, да. И тогава вече сме вземали Леонардо Вуза. Вие може да спрем там. Веднага не може да я видим. То не ми се вярва дали има... Да се запишеш къде, да видим къде и после като излезем от хотел ще... Не от хотела, от музея. Да, ама да я покаже, да я покаже къде и после като излезем от музея ще видим от тук да я вземем. Не ми се вярва директно ще викнем таксито за тук. Не ми се вярва да има много видял улиците с магазините, ние оттам няма да минем сега. Той там вчера там я е видял, ние там вчера ходихме. Улицата с магазините. Сигурно надолу има някакви райони, да искам да не ми се вярват. Роналдо в момента играе в ебатите по отбор. Ще видиме. А къде тук има то? Не, той не е английски такъв. Не е, ама. Роналдо играе в Ал Насър, това е Саудитска Арабия отбор. А стари тениски на Роналдо от други отбори няма как да откъде да намериш от официален магазин. Или от какъвто и да е магазин. Кое?
Сигурно е по-скъпо. Сигурно да ти са хубави, ама Сигурно е 5 звезди. тама няма, не го няма тук към гледката на моста, там няма го моста. Ама тук има гледка на Биг Бен. Там при Биг Бен имаше много тук. Биг Бен, колелото. Аз много бих скачил на колелото, ама не ще. Вие имате най-гаражните прозореци. Най-гаражите? Този Добре. е гаражът, прозорци е направо. Човека с гаражите прозорци. Май са гаражни прозорци за штори мине. Аха. Гаражи така превричат. Гаражи, маргаражи. Аха. Гаражи, маргаражи. Гаражи, маргаражи. Гаражи, маргаражи. Гаражи, маргаражи. Гаражи, маргаражи. You can be the cat, you can rock around. Be a match, I'll be a fool. Но си правиш на Reels. Принципа за Инстаграм. Аха. Кой е това? Аз съм индианец. Я му обясних, че на Кое е за? YouTube при всяка TikTok. Ама не на Инстаграм може да го И правиш. в Instagram мога го правиш, и в YouTube мога го правиш. Какво е това? Reels като видео. Малки Ага. клипчета. Да. По една минута примерно. Ето аз имам с телефона. Не, с разни песни, музики, такива смисъл. Аха. По-модерно. Ще ти го покажа после. Ти да го и гледаш вижте. Билето гледа YouTube Reels. Аха. Аз нито едно от всичките не гледам, аз гледам само TikTok. YouTube Reels и Instagram. Instagram Reels гледам, като стане много късно вечерта и няма какво друго да правя и гледам Instagram Reels като кафе. Вечерни образи се задават. Те се разнасят, виж го бързо се движи по пътите горе. Те се разнасят на него десните. Нещо ме боли зъба и си бях. Какво те боли? В тази част на зъбите. Той се заболека вече. Не може рано или късно. Толкова години никога не има кариес. Не, то не е кариес, Че се ама... фани моето Там те децата момче. още на 7 годишна възраст имат О, болни вече. моето момче, фани се моето Който сега момче. нито един път не е... Аре, не, фани се Кариес не моето искам да имам момче. кариес. Фани се моето момче. Называй се на Фаниция, моето момче. Не, то няма кариес, ама нещо ме боли просто. Отпускахме се. Били Филипер, то не ме боли толкова много. Кинг скоро чувам му. Тук повечето от това от Автобуса. гостарски отиват. Добре. Ако тук ме приема да уча, няма ли си щастлив? Да ме приемат на тази детска градина. Мисля, че ходи на детска Да, бе. градина тук. Какво викаше? Няма ли си щастлив, ако тук да уча? Стигни от тук. Ама видиш би, бил щастлив. Естествено. Там се уват Блютакис.
Само една лепка. Те за IB дипломата плащат допълнително, мисля, в Да. български. Плаща се допълнително, да. IB ти е 20 20 какво? хиляди. Да. Не евро, бе, лева. Мали. Мисля общо, като с цялото образование. Ага. 2500 ти е нагоре. Те си плащат по 15, за IB ти я плащат по 20 и нагоре. Че не. Няма никакви Роналдо. Бонардо. Миляс. Окей, ще помня. Окей, нямам права. Си удари глава. Ой, даже хубаво се смех, да. Вика, малко се удари. Мамо, ще купувам Той ли? не може да се стискава на железо. Ага. Вика, сега ще ти покажа какви много трикове мога. Качи Той се на това това. за нищо няма. Качи се на това, даде И назад те и се бил на железо. Тимберицата. Знаеш как се удари направо на железо? Как се удари? Железото каза трън. Знаеш как се чува? Викам, то сега ще зареве. Знаеш как се чува? Мали Той главата магазина. Бати не за нищо магазина. няма. Бати магазина. А той разпрадах се на... Ще ходиш да снимаш чуждите хора, бе. Снима се семейството. Друго семейство ли си? Ти викал друго семейство ли си? Ние си имаме момиче. И кое е нашето момиче? Зара, Мелани. Така ли? Те сте братовчетки, бе, Те си мама. братовчетки. Той по-ми никога не го е видял, май. Тук има някакъв магазин. Не. Мери се храна. Не, ти не си гладен, сега ти закусва, бе, мама. Макдоналд. Яде ли ти се? Не, мен не си. Мен нищо ми седи, аз днес не видям се. Аз го мириша. Те за какво ще седиме там на ресторант? Вечерта ще ям, да. На мен ми се яде бургер. Бургер. Ами ми се яде. Детско меню. Ще ти се яде. Нищо не ти се. Няма да яде, Ще ям. Няма. Ще ям. А, значи, за какво дразниш? Няма. Ще ям. Няма. Ще ям. Може ли да представиш да седна? Няма. Седете 3 минути мирно. Да, извиняй. Какво ти всеки път се извиняваш, бе? Сайк. Секси. Извинявай. Сайк. Не, няма. Извинявай. Сайк. Сайк. Престанете. Сайк. Ще натисна там нещо. Александър, спри. Извинявай. Извинявай. Сайк. Стига, как го удари, бе? Нищо не те. Абе, дошъл отиваме до Барел Маркет. Това да правим обрана. Ами, това е един от най-известните места за... Това е маркет. Пазар там си. Точно. Какво ще правим това обрана? Ами, едно от най-известните места в Лондон. Да, ма. Сайк. Не, аз не го Значи, представям. престанете вече. Няма. Окей, извинявай. Няма повече. Как ме заболя? Нищо не. Айде, извинявай. Аз само като... Стига вече. Стига. Само като го пусти за малко и той намира вече. Няма никакви Роналдо. Не, има. Седи тук на тази. Има. Ти престани. Няма да оставаме повече. Айде стига ли още не? Няма да оставам, утре се прибирам. Не, ай, гледай си ти работата. Аз няма да се Ай, гледай през прозореца ще там. си прилично. Прави нещо, гледай си там през прозореца. Само ли продължаваш? Разбираме се да престанеш. Документирам те. Ако не слушаш, после ти покажа, като ме питаш, защо не си слушал. Ти ще кажеш, че си слушал и аз ще ти покажа как не си слушал. Само като стиса той. Това също се отнася и за тебе. Защо? На камерата е документирано. Защо го стискаш така сега с кокочето? Разбраме се да спреш. Нямам по кокоче.
стискай, бе, чуваш ли, бе? Ще го щупиш. Няма, бе. Щупиш краката. Няма да се Ето го въпросния площад, където щехме слизам на него. Вече голяма сега нагода. какво забрах да боли? Моето да го знам. С лъвовете. Престанете вече. Айде спираме, да спираме. Да, най-малната те иска да ми се вижда коремото. И на мен ми дай птица. Да си добре. Стора. Think I will round to sing bubble tea, sing. Сега помня да ме дразни и нарочно да го стискам и после аз да съм виновен. Разбрахме се нещо. Само ще да стисна, да те заболи. Ама да, сега да стисна да стисна силно, чакай ще видя. Малко тениска да се изпарява. Айде, уйде, скъса се. Внимавай да слушаш. Не, тая фалшива физура ми да спре. Стени да ме дразиш, поне ще мръсна. Аз съм те документирал, това записване, знаеш. Сега ще те смисля. Ето съм те записва. Стига, Чакай сега, че май имаш някаква боболечка. въшки има. Бъшка, бъшка, бъшка. Връзка. Айде, уйде, промам тениската. Стига де, стига обстига. Спре производство. Аз тия ли гаши? Малко ми ме дразни. Снима, снима. Снимаш. Александър почва да разреши. Напротив. Е, хубаво, да обясни на мен. Само ли престен? Престен, че ми ядосаш. Нека си не са си вас по. Аз на работа сте ви двамата. Нека ръчик да давай. Аз на работа сте ви, Бързо, бързо. Какво написа? Не знали, че по. Човека предвиди, той като Нострадамус е. Шофьор си кара се. Той много разбира какво си говорим. Така се остава по вързата. Виж се в музея. Ти го ще не от момче. Вече се пола. А, не. Тебе си в дома. Стигавши. Продължава да Айде, стига. Приключихме малко стигавши. Дай. Почивка. Пак продължава. Айде, разбрахме се, престанете вече. Край, не спрат. Значи, в крайна сметка има някаква граница, ами? Да, какво му направи? Не ще му направи. Ногтите от разкаго. Искаш по-силно да стисна, да видите как ще ти щупа Ай, ръка. ти ще стисна с едно. С ръка? Не, да сгъсиш. Не, с ръкавите.
Бездушно са тук. Пасна работа сте. Стига, че ти ще се разглъскаш, айде стига толкова. Ай стига, не ме вода в момента тук. Почваш да хълтиш и какво ще правя? Ще стане на варите. Стига, айде. Само и да престани. Значи, искаш ли пръста да те настъпва? Пак ще го правил настъпи. Аз ще разступа. Айде, стига толкова лигащи. Нарочно го направиш. И аз сам имам си от тази. Беше майка ти, беше майка ти. Ева се. И аз преми си от асташ, само че лигайте. Не, искам тук. Не, Тук ще падна. шофьора ми се казва, че престани. Да слушаш обаче. Знаеш какво, може Че след малко ще отворя врата и там ще остава. Айде Да потичаш малко до музея. сам вкъщи до Лондон. Аз ли? Двамата. Се разходите. Опсик, стерик. А тук ставят как ще изглежда сградата, като се построи цялата. Сигурно да. И знаех там беше така. Те ги реновират, едва ли ги спират, те си спери отдавна ти издре. Гледай толкова как се е направил. Гледай. Слушай се, дяволски ушички. Ловца не е ушички. Ние тук не минавахме ли вчера? Не. Абе баш да. Не може. Тук беше това представлението е така малко нагоре. Май. Се бърка. Може си въздух престиха от ушите. Не издържаш. Порше, я влезе и си купиш една кола. Ей са. И е така, че викаш. I woke up in a new Bulgari. Ти хора си правил, Нищо това. А тук? Какво ли е това? Хай парче. Не, парк от друга страна. Парк. А кой? Не е се... може да е това да е Сейнт Джеймс парк. София, София. Не мога да спра да кълцам, много ми стара. Не, чак се взимам, как се спира да ходиш. Поемаш си въздух. На други начин ти е бедва шамари. Спира да ходиш. Ето тук в тунела, нали? Всъщност точно тук бях. Вчера. А? Ето тук се прибрахме вчера, да. През тунела. То си е пътешествие от това. Музей. А престичка дойде извън София. То вероятно е по-бързо с метро, той това включи ми обясни, че си хвана. Ели това си на цвят линия. Кой бе? Човека на това. А, на Вместо ръцете? такси, да, вместо таксито. А след че търсим се. Просто хората нямам желание. I woke up in a new Bulgari. I woke up in a new Bulgari. Не но Булгари, а Бугати. Те може да скачим за нас перека на метро. I woke up in a new Bugatti. Метро, какво има метро? Бугари. Не верувам да е много поръчно. Все е метро. Значи може нашето си е по-хубаво, защото е по-ново. Реално. In a new А Bulgari. той е стар град, нормално е стара метро. Не, аз съм измежду на метрото.